Не знам колко дълго ще бъде, зависи от всички тези артисти, които са насядали попейките, но първо ще открием с децата от Народно читалище. Заповядайте, деца, качвайте се на сцената. Аплодисменти за децата от Вертикал. Иди, между другото, само ти ма биеш по маратонки днес. Само твоите са по-добри, с поникнали са цветя, не знам с какво ги поливаш, но предполагам, цъфтят всеки път, нали? Винаги цъфтя. Какво ще се случи сега? Сега първо ще кажа няколко думи. Информация за Народно читалище, квартал Вертикал, 1927 година. Народно читалище, Вертикал, 1927, стартира творчески сезон 2016-2017 година. Аплодисменти за всички, които посещават читалището. Днес в най-културната институция в града ни могат да намерят място хора от всички възрасти. При нас има място за всички, които имат желание да развиват своите таланти, своите дарования, да обогатяват познанията си или да научат нещо ново и нещо интересно. Да представим децата от фолклорен ансамбъл с ръководител Петър Станков. А, не? Златан Стоянов ли? На Златан Стоянов, децата от група Нюанс. Аплодисменти и за господин Симеонов, заместник кмет на район Банкя. Благодарим ви за гостоприемството, за това, че помогнахте този фестивал да стане факт. Уважаеми съграждани, честит празник! Днеска е голям ден за България, да живее България! Същевременно с това искам да благодаря на съорганизаторите, на организаторите, на всички, които правят този голям фестивал в Банкя. Казваме им добре дошли, дано след 4 дена да станеме още по-добри приятели и ако на вас ви харесват подобни фестивали, моля ви, обръщайте се към нас и изразете своето удоволство, недоволство, забележки и така нататък. За сега пожелавам успех на хорото, пожелавам успех на всички танцори, които са тук. Те не са само от Вертикал, те са от цяло Банкя. Надявам се и от София, надявам се от страната. Това, което анонсира Енчев преди от сутринта, че 400, 500, 1000 метра, ние ще го постигнеме. Давам думата и на Дима, която е секретар на читалището и която е двигател на много народополезни дейности в нашия град. Здравейте всички граждани и гости на град Банкя. Поздравявам всички с днешния празник. Желая на всички независим дух. Бъдете истински българи, подкрепите българското и нека децата с техния танц ви поднесат един красив и щастлив спомен от днес. Дами и господа, възрастните нямат място повече на тази сцена. Оставяме я на децата с вашите страхотни аплодисменти, след което рекордното хоро започва. О, ми имам си за какво. Скъпи приятели, както знаете, още откакто са основани съвсем в началото, още по време на турското робство, българските читалища, откакто е започнало великото българско възраждане, читалищата са били подкрепени от всички нас, от целият народ. Всички читалища са били изграждани доброволно с лептата, дадена от портмонето на всеки от нас. Още на празника на квартал Вертикал ние помолихме хората да съберем в тази кутия помощ за покрива на читалището. След като съберем парички от вас и кмета обеща да даде и своята лепта.
Така че много ви моля, кутията за покрива на читалището е тука и всеки един, който желае да помогне да се развиват тези малки големи таланти, моля да пусне в тази кутия своята лепта. И така, маестро, готови ли сме? Музика!